Жено, бягай, донеси ми ризата, бялата изглади, яде, амаде. Избери ми тънките сините, отбита където ми ги... Здравейте, ние Марча и Антон ви каним на тържеството по случай от празуването на нашия юбилей, който ще се състои на 16 май 2019 година. Пред домът ми от 14 часа. Хади баджанам, бързо!